Кога за последно играхте с детето си, без да включвате телефон? Днес сутринта. Какво играхте? Ами той ми носеше някакви книжки. Аз, честно казано, бързахме да излезем, но това беше, за което имахме време. Донесе ми няколко книжки. А давате ли изобщо телефон? Не, тя е много мъничка, така че не й давам никакъв телефон. Какъв съвет бихте дали на другите родители, които използват телефон или пък занимават децата си с телефона? Ами по-скоро да бъдат по-търпеливи, да гледат в бъдещето, че това, което правят към момента, може да се отрази на бъдещето на детенцето и на неговото здраве и ментално състояние. Повече проучвания има за това колко е вредно екранното време, така че за всеки е трудно да се откъсне от екрана, но нека се постараем всички да минимизираме това екранно време и за себе си, и за децата си. Да, това и книжки пред очите. Поне при мен това проработи. Припознава ги като някакви играчки, явно му е интересно и носи и четем. Ами, добре, много ви благодаря. Ето, от нас ще получите едни книжки, игра и знание, тъй като споделихте и без това, че той е доста любознателен. Така ще може да му се развие още повече финната моторика. Супер, много благодарим и Ева за инициативата. Не съм попадала на това име, но ще бъде интересно Със сигурност, да се запознаем с него.